Здравейте, аз съм Шаро Хекси и както виждате днес цъкаме Happy Wheels. Започваме с първо ниво, което е някакъв курс. Както виждате имаме паркурче Ах! Ах! Не ме... Оставете ми гумите, ей! Така! Тя! О! Обръщат се! Леле! Стрели! О! Стой! Ще се опитам да се измъкна! Давай ти си Рамбо! О! Ще успея ли? О! Това беше добро! Така! Махаме мишката! Какво е това? А, гравити! Чакай! Чакай! Макар и без ръце, ще успея. о <laughs> <laughs> Клепнах като а, някакъв кремвирш. Добре, сега. А, поп-оп-оп-оп-оп! <Hotel> трябва да си! Падна на гумите! Ей АЙ Ар С, спайкфол. Ооо. А, тук с колелото ли трябва да скачам? Демит! Ди, не! А, а, а! Е, тук вече няма грешка. Стой, стой, полека. А така. О, това е толкова професионална работа. Сега ще го направя без да умра. О, не, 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 стой, стой, полека, полека, полека. А така. Ху, минахме с фола. Джумпс, леле. Ам. Алелуя. Той е джумп малко. О, о. Къде ще кацна? 3, 2, 1, бум! Чакайте, най тях да си разпора задника на това Леле, ще се върна отново на Олеле, олеле Чакай, чакай, спри, спри Не А, така, една секунда Лекичко, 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 лекичко О, удари О, защо съм толкова река дърен Не мога да направя един тъп джъм Добре, засилвам се, засилвам се, засилвам се Уу! ама аз май другия ще прескоча, не Ах Така, три, две, но Напред, напред, смело Не стана, Тям! Трябва ми засилка, така няма да стане. Не! Щях да се върна напредното предното даже. Засилка, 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 бум! Ле, това ще го прескочи. Не! Стой, стой, стой! Не ме слушаш никога! Не, мъкни се! Ах. Засилвам се. Оп, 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 айде, готово. Така, следващото. леле, край. О! Не, стой! О! <съща> това го направих добре. Леле, и още, и можете. Опа оп, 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 готово. И още, ей, край, това няма да мога да го направя от първия път. Теям, даже от не да мога. Добре, трети път за щастие, лекичко, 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 газ. Уууу! Колко още има? Мале, аз така да ще трябва да прескоча луната, май. Лекичко, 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 газ. Така, и рейнбоу. Добре, това е изи и е яко. Уууу! Хайде, надолу, стой. Леко, леко. Леко потаз и... Финиш Преме Време е да хвърляме топки. Ам... Чакай сега Пише блю. А, синя топка ли трябва да хвърля или... Я. Е, там е победата на много гадно място е. О, плюс една топка. Дай ми топката. А, така. О! Аз съм бок!

А така, а така още малко, ще малко, Сине дръж се, дръж се, успяваме. Не, си не, защо ме напусна? Ами, гледай си работата, продължавам сам. Ти стана на суджук! Така. Аъм... Сега трябва да внимаваме. Звън го минах първото. Леле, тук трябва да се засиля Трябва да се засили и трябва да извадя късмет. Три, две, но. Защо? <laughs> Аз се движа към финиша! О, oh, да! <laughs> Windows 10 симулатор и имаме кошче Какво има в кошчето? Нищо, празно е Ами това да го сложа там не мога Защо? Какво може тогава този Windows? Мога да отваря текстови документи И в него пише Добре дошли в моя втори Windows 10 симулатор Добавих нови неща а, Проверете и другите ми нива Дайте 5 звездички, ако искате още симулатори. Е, няма да ти дам, защото не искам. Не може да отворя коша, плюс че не мога да го изтрия. Аф, надявам се да ви е било забавно и. Твоето име е. What? Другия път и транскрипция, брат. Моля ти се. Сега. Отворихме Google Chrome. Може ли в Google Chrome аз да намеря защо. Не, искам да си гледам собствения клип, брато. Той Google Chrome, не работи. Изключвам го. Така, включих тази глупост за Wi-Fi и в момента не мога да я махна. Браво на мен. А, имаме и ам, сила на звука. Но дори не мога да го контролирам, защо ще оглушия на толкова силно. Часът е 12.18 p.m. Датата е 2017 а пише, че изляз от тази седмица уж, брат, моля ти се, а, ти явно живееш в миналата година, излез на светло и виж, кой ден сме, кой месец и коя година, please. А сега е време да изключим тази щитня. Робсвинг с дебел човек, Ебат Пляс! Бум! А, това долу ще има ли сила да ме засили? Я да видим. Хайде, топчеца. Падам тук. Наляво, надясно. О, аз така ставам като топка. <laughs> леле, ще се събера ли в това, бе? О, събрах се, вау. Цяло чудо е. Бум! О, леле! Останах без крачка. Защо са ми, бе? Не ми трябва да крака. Леле, ще изпадна! Ще изпадна! Не, това ме засмуха! Не, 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 не! Я! ха ха Ужас, това беше добро! И завърших дори с един крак. И като за финал ще направим един много як пого файт Така че да започваме, както виждате, детето държи пиратски меч. Или сабя, или там, както се нарича сета. Ще го прескоча ли, или... О! За малко ще да си набуда дупето. Ох, този държи два. Оу! Оу! Това дори на по-лошо място ме клъцна. Аделе, разкари се тук. Разкари се. Лека да ми се заби. Ох, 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 ох. Ами, а! Този път ми го хвърли! Обиец! А! Така! Този път го доджнах! Уа! Оле! Мм, що? Устави ме! Не искам! Не искам, излез от мен! А, това обаче не излиза от мен! Добре, с него ще скачам! Ама, чакай, аз не съм тука въдица, а така! Откачих всичко и... Кво? Умрях! За сега изглежда всичко перфектно. О, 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 не, не, далеч от тя. Така, ам, само че трябва да си проправя път. А този елф ми седи на пътя. И сега трябва да внимавам, за да не се клъцне на тия. Ммм, моля се скочи. А така, евче, че помогни ми. Помогни ми, брат. Знам, че си добър. Все пак си елф на дяло. коледа. Хайде. Трябва да махна тия оръжие от тука, за да мога да се засиля. Ох, чекте. Ще се боцна. Мръдни се! Къш! Къш, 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 къш. Пречиш ми. Ей, а така, махни кръка. Сега и ти се махни. Целя. А така. Браво. Послушай, Але але хоп. И готово. Леле, тя до коледа. Вземи от сувни, моля ти се. О, бум. Леле. Мале, това ще бъде много, много хард. Засилвам се. Бум. Единя. А! Да, и него го заболя. Право тук ще приключвам с това видео, надявам се да ви е харесало, ако искате да гледате още хепи, изкарайте това видео, оставете по един коментар и се абонирайте за моят канал, за да ме всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в писанието и в яхте. Бай-бай!